Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още нещо много важно. Другата седмица ще правя 12 часов стрим. Затова долу в описанието има едно линкче, където може да гласувате в кой ден желаете да бъде този 12 часов стрим. А пък в неделя ще ви обявя кой ден е спечелил и съответно тогава ще направим 12 часовия стрим. Сега да влезем в тази къща и да я довършим. Първо ще започнем с спалнята. Първото нещо, което ще закупя в тази стая е ето това легло. И не случайно го взема в червено. Просто стаята така ще стане много яка. На мен ли ми се струва или този прозорец е една идея по-вляво да... За жалост не е централно, но какво да се прави? Тъкмо от тази страна ще има малко повече разстояние, за да сложа ето този шкаф с огледало. И съответно от дясната страна ще спи жената. А пък отляво купих ето това нощно шкафче. Слагам един телевизор, малък гардероб във ъгъла и сега ще доукрася с детайли. Еха, колко яка стана стаята! Нещата, които добавих са ето това килимче, този шкаф, DVD плеер, след което имаме завеси, тук цвете, тези лебеди. Върху този шкаф сложи дистанционно и сешуар, тук имаме свещи, лампа, надпис Love и отгоре зайче. Да не забравим и готините лампички. Сега е време да се взема с ето тази стая, която смятам да я направя детска. Знам, че съм правил стая за тинейджери, но никога не съм правил бебешка стая. Ето това килимче ще стои много сладичко. За жалост няма син гардероб и затова ще взема ето този в бяло. Нека видим как ще изглежда тази стая след детайлите. Ето, че съм готов с стаята и мисля, че стана направо уникална. В леглото имаме плюшено мече, добавих мега яки завеси и една мъничка маса за малчото и неговите приятели. Тук отстрани имаме шкаф за играчки и доста играчки по него и едно барбаронче. Няма какво повече да тъпкам в стаята, мисля, че стана много добре. Време е да оправим тази баня. И така, ето че сме готови и тук, тъй като тази душкабина мисля, че няма откъде да я купя и затова реших да не я продавам. Смених нивката, добавих огледало, добавих кърпа и едно готино килимче. Също така мисля, че и тази машина не може да бъде закупена от никъде и затова реших да не я продавам. Тук имаше слот за туалетна, но тъй като има съвсем друга стая за тази работа, която ще направим малко по-късно, затова реших той да го продам. А пък все още не са оправили проблема с поставянето на сапуни каквото и да било върху мивката и затова в момента е празно. Та, като ви говорех за туалетната, ето я. Добре дошли и в една от последните стаи, тъй като тя си е в перфектен бял цвят и подът е доста як, няма да пипам нищо. Първото нещо, което ще купя е ето това огромно ъглово бюро. От тази страна ще добавя един ето такъв рафт. Тук ще сложа маса, на която човекът ще може да пие кафе, докато говори с някой от своите клиенти. Добавям инсталация за климатик, а сега е време за малко магия. Уоу! Ето това стана мега як офис.
Погледнете само колко яко се получи бюрото. Тук имаме кошче, цвете. Шкафа го наредих с някакви глупости. Климатика добавихме. Върху масата сложих чашки, кафе машина, бяла дъска, шторички, сейфче и стана много яко. И сега единствено остана да оправя килера. Тук смятам да сложа една стълба, защото все някога ще потрябва. Под стълбата ще сложа гумени бутуши. Няма да е зле да има и една лопата. Газовата бутилка също може да влезе в употреба. И един ето такъв рафт, върху който може по-късно да се добавят някакви неща. Та, това е всичко от този килер. Нека сега излезем и прегледаме цялата къща отново. Това е най-голямата стая, която е кухня, хол и трапезария. Опа! Имаме два офиса. Въй! Ми, нищо. Мъжът ще работи тук, жената в другия. Но честно казано, и двата ми харесват много. Изобщо не се усети хора, за което се извинявам. Това е вълшебната спалня. А пък детската стая стана направо приказна. Ето я едната баня. Тук имаме туалетна и ето насам е втората баня. Нека видим колко пари ще изкараме от тази къща. И така, победителят ни предлага 167 000 долара. Но знаете, че аз съм нагъл и ще им поискам още 13 000 отгоре. Хайде, бъдете добрички. Чудесно! И печалбата ми стана 73 000 долара. Няма как да откажа. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!